Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите готино лого. Отваряте един сайт, ще го има в описанията. Ето. И примерно искаме това. И тук си пишем името, което искаме да напишем. Примерно искаме да напишем флашинг. Така, тук може да си избираме букви. Това ще си е такова. Това. И ето как ще изглежда. Тук си избирам цвета, примерно малко такъв. И тук Create Logo. След това ще ви излезе на това как ще изглежда. Кликвате върху него. И виждате как ви се тегли. И ето. И вече там знаете как да си го слагате на десктопа, като си го сложите и ви почва да го ви гори. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм 8 куката.